Здравейте, ние сме в Велико Търново, сега сме в крепостта Царевец и сега ще ви покажа какво се вижда от тук. И сега ще ви кажа едно стихче за есента. Златна есен, есента вече тук с много плод и зеленчук. Духат силни ветрове, падат хладни дъждове, меца има крачи бързо ешко, натоварен тежко, с ябълки и круши под листа са муши. Меца има си хрупа, зайко морковчета хрупа. Врабчо пее чудна песен, идва златна есен. Довиждане, приятели, чао, друг път.